Добре, аз първо да се представя, казвам се Иван. Занимавам се като цяло с електронно банкиране, се усеща в банка. Тук в последните няколко години по стечение на обстоятелствата с CRM системи и с Project Management. Сега ще ви говоря като цяло, така и иначе това, което ще ви казвам е малко по-концептуално, няма нужда много от презентация. Няма да навлизаме много в подробности. Ще говоря първо за Project Management, после колегите ще остава да говорят. Ако някой има желание и сили след това, после може да поговорим малко и за CRM системите и въобще CRM като концепция какво представлява. За Project Management предполагам всички знаете, някой, който се вече се изблъсква на като девелопер или по някакъв начин в IT индустрията, ако има такива. Това са едни хора, които всячески се опитват да ви пречат да си свършите работата, гонят ви за срокове, дават ви постоянно задачи, не се съобразяват по никакъв начин с това колко са ви задачите и така нататък. Като цяло, за жалост, някои от тези неща са инспирирани нали, от действителността, но такава е ситуацията като цяло в бизнеса. Сега ще ви кажа първо някои думи въобще като методологии за Project Management, тъй като има различни похвати в зависимост в каква сфера се използва, като за софтуер и въобще за софтуерно инженерство. Обикновено се използват така наречените Agile подходи, ако сте чували Scrum, предполагам и други такива системи. Манбани. Да. Като там общо взето концептуално така е заложено, че тези системи взимат в предвид, и тази методология взима в предвид, че по всяко едно време могат да ви се променят изискванията. Т.е. това, което в началото клиента ви е казал, искам това да ми направите, в течение на проекта почват да се появяват още и още неща, които искат да му направят. И просто тези методологии, затова се казват и Agile, защото са така структурирани около това да се справят с такива проблеми, т.е. промени по време на самия процес. Друго, което има като методология, това е така по-стандартната, която обикновено големи фирми, такива, които не са софтуерни. И обикновено това са клиентите на софтуерните фирми, банки и така нататък, които си карат по по-стандартни методологии. Има си една институция PMI, Project Management Institute, който раздава едни сертификати. Като там обикновено фокусът е върху това какво в началото е зададено, как е дефиниран проекта, имате спонсори и така стейкхолдър, някой, който иска това нещо, което е предмет на проекта да се случи. Той ви определя обикновено някакви граници, т.е. времеви, ресурси и така нататък. И проектният менеджер това, което трябва да направи в рамките на тия граници, да успее да достави проекта с необходимото качество, като това обикновено в реална среда трудно се случва, най-малко от към срокове, но целта е да се максимално да се доближиме до очаквания в началото резултат, като в тази методология обикновено по-стрикно се сведат по време на проекта да нещата да съвпадат с това, което в началото е дефинирано. По-трудно се правят промени в така наречения скоп на проекта, т.е. това, което е дефинирано като цели, като крайен продукт и така нататък. Това е като цяло за тази методология. Има още една нещо, с което аз наскоро почна да се сблъскам, което е по-близо до нови стандартната Project методология. Това е Lean Six Sigma. Това пак е методология, която обаче по-скоро се използва в производството. Тоест,
преди 20-30 години, сега нямам точен спомен, в Япония мисля, че Toyota бяха въвели, т.е. те са си направили някакъв анализ, видяли са как им върви производството, че примерно им отнема 2 години от дизайна на една кола, т.е. от започването на дизайна на една кола до реалното извизане от производствената линия, т.е. да се появи първия модел, който могат да продадат. Направили се съответно промени в това как въобще се управлява процеса и бяха стигнали, мисля, че до нещо от сорта 2 месеца, нали, за целия този от начален дизайн до завършен продукт, който вече е готов за масовия пазар. В тази методология обикновено се набляга на редизайн на съществуващи или дизайн на нови процеси. Т.е. там се гледа по-скоро самия процес. Обикновено се ползва точно за производство, за такива по... Да, всъщност за производство, за да се оптимизира максимално процеса, като това, което се... от което се състои на името на методологията Lean. Това е нещо, което казва общо за, че процес трябва да е максимално опростен, да няма излишни действия, т.е. ако имаш, да кажем, някакъв формуляр, който постъпва при теб, и този формуляр трябва да отиде в друг отдел, и тия отдели са на 6 етажа разлика, нали? И имаш примерно по 10 000 формуляра на ден. Това означава, че някои 10 000 пъти трябва да се качи, нали, няколко човека. И това, което трябва да направиш, е просто да ги сложиш бюро от бюро от тия хора, ако нямаш друг вариант, нали, да се обработват съответните документи. Six Sigma частта, това идва от статистиката, нали, Sigma е знака за стандартно отклонение. Там пък повече се набляга на статистика, т.е. предварително да се изготвят някакви данни, да се вземат някакви данни, върху тях да се направи анализ, който да, когато почнеш да правиш новия процес, да можеш така да направиш анализ текущо какво се случва, и тъй като направиш новия процес, дали ще има някакво реално подобрение или просто ти си мислиш така. Тоест опитва се да стъпи върху реални текущи данни, и след това да прогнозираш какви ще са бъдещите резултати, и като накрая, след като го направиш това нещо, се прави отново реално замерване, вече с като е влезъл новия процес, дали тези дали съвпадат и дали наистина има подобрение. Като цяло за Project Management много може да се говори, така или иначе всеки, който почне в на фирма. В фирма, да. Въобще работа в IT индустрията ще се сблъска под една или друга форма с него. Като там, така, според мен е важно да се отчита това, че обикновено като фирмите работят, IT фирмите имам предвид, работят си по някаква вътрешна методология, която, нали, добре им обслужва тяхните нужди. Когато обаче клиента им работи по друга методология обикновено, трябва, това вече си е, нали, работа на самия project manager, да оцени какви са разликите и по някакъв начин да минимизира проблемите, които могат да изникнат от това, тъй като постоянно се променят, както казвам, изисквания, процеси. Обикновено, ако комуникацията тече постоянно, въпреки че е доста трудно, тъй като в някакъв момент може да се получи, че вие работите 2 месеца по нещо, по никакъв начин не е показано на клиента, показва се, той казва, с това въобще не го искам. Така че това са, нали, най-основно нещата. А този Project Management Institute е нещо като международен стандарт? Да, то си е такава сертифицирана, да, сертифицираща институция. Ти без него може да си караш. Правят от учебници, изпити и такива работи.
Това е обикновено, нали, когато фирми търсят хора за project manager и обикновено, нали, гледат да има такъв сертификат или пък след като ги няма на работа. Да, мисля, че ще... Алтернативната сектора. Така, както и това, да споменах ли на Lean Six Sigma, там тук е на белтове. Просто няколко сектора, които имат. Да, както на всякъде. На всякъде, да.